И здравейте хора, аз съм Криси и сега ще покажа продуктите, което си взех. Аз го отворих на малко отгоре, го опаковах. Доста е красиво. Аз си купих и защото са много красиви, и защото паричките, които като го купим, даряват на животинки, като котенца, кученца, им дават храна и вода. И заради това най-много се взех. Сега ще ви го покажа, въпреки че аз вече съм реагирала на него. Сега, нека да започваме. Ай, хора, абонирайте се канала и давайте лайк. И коментирайте, защото лайв май ще мога да пускам, но другата година на 22 май няма да мога да пускам, защото под 16 лица няма да допускат на лайфове. Така, сега ще ви го покажа. Розово е. И 3, 2, 1. О май гад. Сега ще го гледам. Доста е хубава материя кожна, така много красива. Ето, вижте. Много са яки детайлите. Тук има такива яки неща, като отворите. Има си нещо. Въобще топ. Не знам, те са ръчно изработени, май беше казано. Вижте какви са красиви само. Как няма да дарите пари? Така, ето тук имате да слушате снимчица нещо. Ето тук имате. Аз понеже ставам трети клас и искам парички да имам. Да. Вижте. Имам да слагам неща. Имам 3 джобчета. Въобще топ. Много е зимар. Добре. Давам от 10 от 10. Нищо друго. Това просто е една красота. Ако се нацапам нещо без да искам направо, не знам. Много ми харесва. Потърсете откъде, не знам. Забравих. Ще ви покажа. Или не мога да се сетя. Извинявам се. И заради това. Тъй, че байс! Много ми харесва и искам да си остана щастлива с него. Сега ще го пребера. И ще го опаковам, че много ме харесва.